Тео умират, тео умират всеки ден по малко. Тук е редактор за зад спира. Ами той го докарва, той го взема. Един човек да се радва на дъжда. Един човек да се радва на дъжда. Мината година нямаше дъжд. Нямаше дъжд, нямаше фонтани, сега има дъжд, има фонтани. Ето. Бягате ли, бягате ли? Един лук, един път даде 5 лева, скочих на шадравана, за 5 лева си купих ни малко цигари на столабира, 6 минути гасти. И бях сухи, но цял вечер си ефира и куши цигари. Какво е 5 лева, но ги няма от това. Това къде има такъв град с паметник на музиканти и... Ето този паметник е много хубав и виж какво пише. И музей на ракията. Не, той много умен човек. Аз го снимах, да? Не, страшно. Не чуете гласовете ни. Слънцето няма да даде, то ще пекне, че ще ми омръзне от него. Направо ще изгорим от този слънце. 3-4 градуса, сега гледай какво става. Да чуем какви сенки я търсим, дебели. Слънчице, мило, ма вино. Който ръцка и излага, че ти го ръцка и на ръка. Три са ключеци. Давай, донеси го, ето сам приказвам. Не ми се носи, че ще го намокри. Той не е готов пошка. Абе, те американците правят времето май вече. А, не могат те да го правят.